Здравейте, приятели! Днес ще ви заведа в Гоце Делчев при фризьорката Петя Маркова, която, докато ми оправя косата, ще ни разкаже своята история. Готова ли да станеш интересно? Да, готова. Разкажи ми сега, от колко време работиш като фризьорка? Като фризьор работя съвсем мъничка. Просто така, може би така съм се родила с такава наклонност. Дано да постригвам, без никой да ме учил. Последствие вече и курс съм се завършила, с течение на времето и така. Просто се изпълнявам. Лесно ли беше да си отвориш салон? Ами, лесно беше, само че трябваше да дойде момента, в който финансово човек да е по-добре. И изчаква се този момент, защото човек колкото и да обича нещо да го направи, пак трябва да изчака момента по-подходящ, тъй като заеми има за жилище, доста разходи, така. В началото имало ли някакви приходи от подстрижки преди да отвориш салона? Не. Нямах, защото се работих друго. Но в последствие вече започнах. Аз не почнах, защото имах приходи от фризьорството. Просто се отворих, започнах и понеже много ще обичам работата, постепенно. Почнаха ли да идват много клиенти още в началото? Значи още от самото начало не мога да кажа, че имах толкова хора, колкото сега. Но постепенно. Защото почти във всеки бизнес, така като стартира, има малко хора и много, собствените се чуя дали има смисъл. Ти има ли в момента да се чуя? Ама аз не съм се предавала, защото, знаеш какво, имало едни, в които е нямало нито един човек при мене. Абсолютно. Просто стоят цял ден и няма нито един човек. Но това не ме е обезкуражило да се откажа от работата си, от това, което искам да работя. Тъй като съм си казвала, че още хората не знаят. Започнах в мъртъв сезон. Беше точно преди Нова година, няколко дни. И ако се бях обезсърчила още от самото начало, естествено, че човек нищо не може да постигне. Така, още първите месеци, айде да се откаже. Човек трябва да е готов, да очаква, че чудеса не стават веднага. Трябва постепенно да го научат. Занаята е така. Прилагала ли си някакви стратегии да почва да идват някакви хора, примерно да им правиш безплати? Ами, знаеш какво? Стратегията ми беше, като почнах, взимах малко по-евтино от другите фризьорки. За да може наистина човека, за да дойде тук при мен, новия фризьор, който не е досега отворил фризьорски салон, за да дойде при мен, да рискува да дойде, защото всичко е навик. Хората са свикнали с зъболекар, с лекар, с бръснар, фризьор и така нататък. И за да рискува да промени, той трябва нещо да го съблазни. А какво е това? Парите, работата, отношението. Това са трите много важни компонента, мога да кажа, в нашата работа. Дали според теб се запитвали защо е по-евтино, примерно, да не би, защото нямаш квалификация или нещо от сорта? Не. Аз мисля, че те много добре са разбрали, че защото отваряш сега и точно, знаеш точно защо. Защото трябва да някаква клиентела все пак. Аз го направих това, за да може да дойдат, да разберат, че е по-евтин. Това е много важно за хората в криза, да дойдат да видят и след това, ако се харесат, да дойдат пак. Защото те няма как да разберат дали работи хубаво. Те най-напред трябва да дойдат тук. А как ще дойдат, като разберат, че е по-евтино и като извършиш услугата, като им хареса, естествено, че вече ще си каже, да, тук е по-евтино, но и хубаво е работи, например, нали? По принцип, има ли начин да се разбере кой фризьор е добър? Примерно отиваш и искаш някаква подстрижка, понеже в София, става много трудно да намериш някой, който да те постриже, не само да ти фане връхчетата. Да. Как можеш да познаеш, примерно, докато обясняваш на този фризьор как искаш да те постриже, че наистина може? Ами мисля, че клиентът това най-добре го разбира. Няма клиенти такива, каквито чак до такава степен да се невежи
нали, относно работата. Всеки мина това време, когато вкъщи извършваха тези услуги, от семейството, от близки, от познатите. Всеки човек ходи на фризьор. И вече има свой поглед в работата. Много е важно, нали, човек да изслушва клиента как желае да го направиш. Може да го насочиш, да му дадеш някаква насока, как ще му отива, дали ще стане косата му така както иска. Но въпреки всичко, желанието на клиента е най-важно. Според тебе един фризьор, дали може като види човек, примерно, да прецени каква прическа ще му отива? Мисля, че така. Или просто казва прическа, която може да направи? Аз мисля, че ако наистина фризьора е наистина фризьор, би трябвало, още като погледне човека, веднага да се разбере, вижда косата, вижда лицето и може да прецени, трябва да прецени дали дадена прическа ще му отива или не. Но ако клиента пита каква ще му отива, не е изключено да му каже и такава, която може да направи фризьор. Ти като си изкарала курс, продължаваш ли още да следиш някакви тенденции? Разбира се. Защото модните тенденции непрекъснато се променят. Нали? Ето сега се постригвам на каре. Значи преди 20 години, когато карах курса, беше страшно модерно това каренце. Значи много време това каре не беше на мода, беше забравено. В последните години отново виждаме тази тенденция да е много така. Да, обаче явно по тези курсове, които в момента се карат, не се преподава как се постригва каре, понеже ти си четвъртата, която вече, нали, трябва да ви го направи. Ами, сега вижте какво, едва ли е проблем преподаването. В смисъл, причината е това. Може би има някакви много кратки курсове, в които се казват само основни неща и оттам нататък вече са фризьори. Точно, и това е вярно. Но в днешно време квалификацията не е на ниво, не говоря само за фризьорство. А сега всеки един може да се вземе такива за фризьор. Лично съм изкарвала курс, но, нали, за маникюристка, да? който протече сигурно в рамките на 2 седмици. По изключение, нали, беше естествено, като си платих. Да. И след това ми дадоха диплома, вече професионален маникюрист едва ли не, обаче ако ме накараш сега да ти направя ногтите, само ще ги оформя, ще ги почистя и повече не очаквай. Така. Ето точно за това говорим. Само гледане не става. Просто живата връзка е много важна. Има ли тези дипломи, които ви ги дават накрая? Да. Различават се примерно от някакви други дипломи, които се изкарват по-лесно? В смисъл, от дипломата да познаеш, че човек е изкарал по-хубав курс и... Мисля, че не. Аз познавам хора, които имат най-различни такива грамоти и така нататък, но това не ги прави по-големи професионалисти от хора, които са едни съвсем, да речем, обикновени квартални фризьори с някакъв обикновен курс. Според мен това не го прави по-професионалист човека, грамотата и най-различни конкурси да пече. Колкото и години да работи един фризьор, ако той няма усета още като погледне, да се справи с, нали, да може да ги прави всичките тия нови прически, които излизат. Не може ние да се задоволяваме с старото, каквото е било на времето и айде сега можем да постригнем. Пострижката е най-добрата реклама, прическата е най-добрата реклама. Според мен най-добрият фризьор и козметик е този, който може сам да се постригва или примерно да ти прави кола маска. И затова се доверих на тебе, защото знам, че постригваш сама. Да, мога да се постригвам, значи от съвсем малка се постригвам сама. Началото като любителство, като едва ли не неосъзнато точно какво правя, но с течение на времето може да се променяше. Почна едно време имаше едно хипи и някакси като отивах да му постригват по другите места, винаги ми хващаха бритона много късичко и това
някакси винаги ме разплакваше, защото не исках къс бритон и постепенно почнах да се постригвам сама бритона, после по-нагоре, страни и така и в един момент реших, че сама се постригвам по-добре, отколкото да отивам да се разочаровам по другите места. И така. Разбирам, че всички в София ще почнем да се постригваме сами. Сигурно ще сме по-сигурни си, отколкото фризьорите. Кои се много капитал, средства да отвориш фризьорски салон? Да, изисква се. Не те лесно ли ти беше? Не ми беше лесно, някои неща ги взех така на изплащане. Нали, постепенно, мога да кажа, че салона постепенно си го направи. В началото сложих това огледало, това столче и масичката. И две табуретки. Защото искам да работя, а нямам възможност всичко да си обзаведа. И знаех, че ще дойде време, нали, в което постепенно ще се изкарам някой левче и тук ще го влагам. Така и стана. Сигурно след всяка прическа, която си правила и си тичала да купеш нещо. Разбира се. Така е, т.е. с продуктите е така. Продуктите, де се носят дистрибуторите, естествено. Изкараш си някой левче, искаш да пробваш продукт за изправяне, такъв шампуан, такъв балсам. Винаги съм казвала, с трите маймуни не се хваща. Трябва наистина да има материали, с които да работиш, с голи ръце не става само и с таланта. Колкото и талант да имаш, трябва да вложиш човек. Изискванията за отваряне на фризьорски салон, понеже по форуми съм срещала, като съм търсила мнения за добър фризьор. Много хора, които искат да си отворят фризьорски салон, се чудят как става, понеже имал някакви изисквания, никой не може да им обясни. Не било просто. Все пак има отворени фризьорски салони. Точно така. Значи, какво става? Когато в самото начало, и аз също така срещнах трудности, защото нямаше с кого да се консултирам. Когато трябваше да отворя салона, също абсолютно нищо не знаех какво трябва да направя. И ходих в камерата на занаятчиите в Благоевград, така ми казаха, понеже трябва да извадя номер на Булстат. Номер на Булстат, обаче трябвало, нали, в Благоевград. Отидох в Благоевград, те ми казаха, че трябвало... Отиваш в Благоевград, защото общината на вашия град е Благоевград. Естествено, да. Значи всеки, който живее в различно място, трябва да провери къде е. Точно. Но те казаха, че трябвало да имам сертификат за майсторство. Така. А този сертификат за майсторство няма как да ти го дадат тук така. То трябва да ходиш по разни форуми, да кажа, не знам какво да го кажа, нали, просто камерата ги дава. Но и той струва пари. И тогава ми казаха, че е много по-лесно, ако се регистрирам като едноличен търговец. И наистина така. И аз реших, че този вариант е по-добър. Това ли е нещо, което искаш да си работиш цял живот? Това ли е нещо, което те прави щастлива? Абсолютно. Можем да кажем спокойно, че си сбъднала мечта. Точно така. Всеки Божи ден го казвам на поне на един клиент, че дай Боже всеки му да работи, нали, с любов работата си, така както аз. Професионални съвета, които би дал на начинаещ фризьор. Да си обичаш работата, да можеш да я работиш, защото не можеш с аматьорска работа да привличаш клиенти, трябва наистина да си професионалист. И другото, което е отношението. Трябва да има една добра връзка между клиент и между фризьор. Аз мисля, че това са трите най-важни. Обичам си работата, щастлива съм и дай Боже много години да ще работя по същия начин. Да, в начало.